28 април, София и нещо, което се случи за първи път. Freedom 24 проведе първото си мащабно събитие в България и атмосферата наистина надмина очакванията. В залата се събраха над 100 души, хора, които не са там случайно. Хора, които мислят за бъдещето си, задават правилните въпроси и искат парите им да работят по-ефективно за тях. На сцената Беки присъстваха над 12 експерти от финансовите и капиталовите пазари, които говориха по важни теми като как инфлацията влияе на спестяванията, ролята на облигациите, промяната в поведението на индивидуалните инвеститори. Александър Боюкли, директор на Freedom 24 България, с над 25 години опит в финансовия свят и активен инвеститор. Димитър Марченко, Relationship Manager в Freedom 24 България, с 5 години опит в инвестициите, човекът, който винаги намира решение за своите клиенти и превръща всяка ситуация в възможност. Борис Петров, финансов анализатор, собственик и създател на платформата Investograph. Активно участва на финансовите пазари от 2013 година и има 7 години опит като анализатор в международен финансов посредник. Олена Шопова, счетоводител и данъчен консултант с над 20 години професионален опит в финансовата сфера. Управител на счетоводната компания Plameli Finance, работеща с международни предприемачи и инвеститори в България и Европа. Стефан Попов, предприемач с над 8 години опит в собствен бизнес и 3 години професионален опит в финансите и кредитирането. Стойне Василев, независим личен финансов консултант и инвеститор. Автор на една от най-продаваните книги «Умни пари», създател на платформата Smart Money BG, председател на УСЕ на Българска асоциация на личните финансови консултанти и съосновател на програмата Invest Pro. Владимир Дживага, Relationship Manager в Freedom 24 България с близо 20 години опит, човек, който намира решение във всяка ситуация. Томи Димитриев, главен финансов директор в Prime Capital и ментор по трейдинг в Prime Class. Иван Ивановски, предприемач, инвеститор и преподавател с глобално присъствие и експертиза в финансите и технологичния сектор. Ясен Нинов, с над 7 години опит в финансовия сектор, включително в лични инвестиции и управление на клиентски активи. Иван Ганчев, управител на компанията WinCars, една от най-бързо развиващите се компании в България за внос на автомобили от САЩ, Канада и Южна Корея. Васил Янев, създател и управител на дигитална агенция SFC, създател и управляващ партньор на бизнес бранда Sales Club, зад проекти като Sales Club Conference, Лидерски форум, Sales Club Masterclass, Sales Club Workshop и Sales Club Academy. Благодарим на всички наши спикъри, гости и участници. И най-вече благодарим на теб, че гледаш това. Скоро ще има още.